Здрасти, Михуне! Реших да ти направя едно по-така хубаво видео. Чакай, че съм заключил на лещите фокуса, да. Използвам ръчния фокус, защото по принцип като цяло не съм фен на автоматичния. Иначе автоматичният фокус има свое мнение. Но пък за сметка на това, ако пък успееш да мастерираш ръчния фокус, няма да имаш, ще бъдеш ненадминат. И така, да, това е пустинната роза. За съжаление нея няма в България за навън, поне. И така, тази година много жълто имаме по градината. Чак че лещите са масивни и са огромни и така. Да, общо взето градината ни е много хубава в момента. Всичко цъфти. Всичко. И сега леко залез. Чак че не съм свикнал да работя с ръчния фокус много и как се вика, се прецаквам. И така. Да, ето ги коите. Ние за щастие си купихме помпа. Най-накрая тази легендарна помпа пристигна. И виж рибите как се радват, явно отдавна не са виждали течение. И така. Но да, общо взето имаме много цветове тук в момента. Чак че докато върта този фокус, все пак ръчен фокус отнема малко повече време като цяло, нормално. И така, ще ми се тия да ги има в България и се надявам, че ги има с кафявичката на средата. И да, имаме и сини, всякакви. Така, амарилосите, разбира се, тук си растат насред, поляните. И така, това е пинкъшен, мисля, че ми викат тук. Трябва обаче да науча на цветята българските имена и на билките, защото аз повечето неща ги научих на английски тук, за съжаление. И така, да. Това мисля, че е индиански карпен. И поне така му викат. И така, да, чакай. Че фокуса ми е винаги бил лек проблем. Успях обаче да култивирам теменушки. Тук в Tropical Bee теменушките не стават. Обаче хубавото, че пък успях да ги култивирам, което ме прави, как се вика, Master Gardener. Разбира се, харесвам сутрешната роса, така му викат. И там не го имаме това в България, мисля, че може да го имаме. И така. Чак че те лещи, по принцип като цяло са за отдалечени обекти. И така. Обаче много се кефа как фокуса се прехвърля. Виждаш ли? Да. И така. Лилията се затвори, за съжаление. Тя се затваря малко по... Виж небето обаче какво е днеска. Много е хубаво. Нека ми трай. Веганите ще ни убият. И така. И разбира се, сега градината се подготвя за нощния живот. Това червеното аз много го харесвам, обаче не се образува дърво, което аз очаквах да е, ама да. Тази роза ми е една от любимите. Имаме червена и имаме и розова. Това е фасул. Имаме и розова, ето я. Трябва да гледам обаче да схвана този автоматичен фокус. И така, да. Да, ето супер. И така, наш бугамбилията я имаме тук, тя си расте много добре тук в Флорида, тя мисля, че си е нещо като местна в Флорида. Но да, и така, слънчогледи имаме едни хубави видове, които аз много ги харесвам. Така. Да. Имаме чушки тук, ама сега вече всичко измира, не можах да му схвана никога името. Ами е много интересно да го имаме и ние там.
Разбира се, това с камбанките си го виждала, много пъти съм го снимал, когато беше в пика си. Сега има пак камбанки, но не е как беше в пика си. Ето го. Много си е красиво. Иначе. Да. Като се прибера с тебе, ще ходим на фотоваканции. Да. Небето обаче е страхотно. Еха. Облаци всичко. Това е заради океана. На кемитраилите. Да. Това му викат Firecracker. Чакай да го фокусирам добре. Да. Мисля, че го пуснах на стената с новите снимки на тези лещи. Да. Ето има още един тук. Обаче трябва да разуча чаката с фокусите, защото много често снимах на автоматик. Това е синя кралица, тя е местна във Флорида. Особено към края на лятото цъфти вероятно добре. И с червения Passion Vine комбинацията е невероятна, това ще е към края на лятото. На нея тогава и е пикът. Сега тя просто е нищо. Но да. Изпуснах едно кардинал, че ти покажа. Но да, това е клеом. Сега ще го видиш. Това дано и също го имаме в България. Това. Чакай. Чакай сега дали правилно фокусирам обаче. Да. Може би трябва да... Ще се изязва. Да. Чакай да видим. Що обаче не може да фокусира? Ето, добре. И така, да, това е клеом. Само че имах късмета да цъфна тук в началото в саксията. Имам и по градината и чакам. И така, това е огнената лилия, която и нея, за съжаление, няма в България, което е много жалко. Обожавам тия дейзита. Може би са мини от любимите. Чак и имам мисля там. Аз прибера ли се, градината ми ще бъде уникална. Повечето полска фантазия. Разбира се, хибискуса вече прецъфтя. То тази гад цъфти само за един ден. За съжаление. Чак ще вмъкна тук по-старо видео, което ти направих по-рано. Но слънцето е на средата. И така, да. И да, общо взето, това е общо градината. Виж колко е красиво, как всичките цветове са се разцъфтяли, как всичко е толкова цветно и красиво. И с Джон се трудиме наистина много, за да постигнем тази невероятна градина. Тази кофа пак е там. Мамка му. Колко пъти го карам Джон да я маха. И така, да. Да, чакай. И така, Мишо, това е общо взето моментното състояние на двора и на цветята. С Джон работиме постоянно да постигнем тази, как се вика, красота. Разбира се, не е лесно. Шадравана също се поддържа много трудно, но поне всяко едно усилие си струва. Чакам лотосите да цъфнат, между другото. Но всяко едно усилие си струва, всяко едно, как се казва, преживяване си струва, защото това е живота. Живота е хубав, когато се умееш да балансираш всичко в него и да направиш, да дадеш най-доброто от себе си и накрая да гледаш как трудът ти се разцъфтява и плодовете на твоя труд. И така. Айде, обичам те и се надявам, че скоро ще може да се чуем, защото само ми се криеш. Виж какъв хубав болкив прави.
Супер! Айде! Чао!